Елате с нас в Crazy Pizza в Рим. Ако някой не знае какво е Crazy Pizza, това е ресторанта, в който можете да се насладите на живо шоу, което живо шоу представлява въртене на един огромен блат пица. Ако не знаете за какво ви говоря, изчакайте малко по-късно на този клип. Интериорът на целия ресторант няма как да не направи впечатление. Менюто, екраните, телевизорите, цветята, детайлите, кожата. Като цяло това е изживяване, което трябва да се изпита. За да посетите ресторанта, трябва да си направите предварителна резервация, като има ограничение от час и половина на престой, но в този час и половина винаги има едно шоу, така че няма да го изпуснете шоуто. Посрещат ни много закачливи и интересни чиники, а това е пицата, която си поръчах аз, калцоне. Когато дойде време за шоуто, ви раздават фойерверки, увеличават музиката и буквално цялата обстановка, целият вайб става уникален. И като казвам уникален, ето за какво говоря. Разбира се, ние отново бяхме в центъра на вниманието. Ама как така ще пуснеш на българин музика и той няма да се разтанцува и да се разпее и така нататък. Черпиха ни една голяма табла с шотове, след което можете да видите и как се сервира десерт. Просто абсолютно цялото отношение на експириенс в този ресторант е на друго ниво. Това е пица с нутела, която правят пред тебе на място. Ако на вас ви харесва дестинацията, можете да я запазите в любим. Ако искате да разбирате за нови и различни подобни дестинации, можете да ме последвате. Аз съм Нати от Nati Around the World и тук пътуваме ефтино и изгодно. Чао!